Благословена да бъдете църква на Господа. Бог да ви благослови всички. На мен ще ми е по-удобно даже и без микрофон. Скъпи приятели, казвам се Симеон Цветков, по-накратко брат Симо. Тук сме, както сподели брат Славчо, с групата от молитвената група, така че той сподели едно слово, което е много валидно и днес. На мен ми хареса това, което той сподели и искам да кажа моите впечатления. Впечатленията ми са, че докато Юда предава Христос, докато Юда го целува и го предава и Христос проявява любов към онзи човек, на когото ухото беше срязано от Петър, името на който човек беше Малох, Бог проявява любов към въпросния човек и тогава изобщо Исус Христос не се проявява като онзи, който може да направи това, за което ние знаем, че Той можеше да направи. Да, в живота ни преминаваме през много трудности, преминаваме през много неща, които са свързани с предателства, с любов и така нататък. Но има един пример, в което Библията ни говори много хубаво и много ясно какви трябва да бъдем. Защото човек не трябва да обръща зло за зло, нито зъб за зъб, нито око за око, а да проявяваме Божията любов към всеки един. И именно за това нещо Йосиф е един от хората, синът на Яков, който прояви любов към своите братя. И Библията в Битие 37 глава, 14 стих казва така: баща му, т.е. бащата на Йосиф, Яков, каза: иди виж, здрави ли са братята ти, цяло ли е стадото и се върни да ми кажеш. Предистория на това, което искам да кажа е следното. Йосиф вижда един сън, в който сън застава и обяснява на братята си и казва така: видях сън, в който ние вържеме снопове. И моят сноп се изправя, а вашите слягат ниско долу, се покланят, т.е. След това говори още един сън, включително и на баща си, като казва: видях луната и слънцето и още 11 звезди, които ми се покланят. Тогава баща му го смъмри и му каза следните думи: да не би да искаш да кажеш, че аз, майка ти, братята ти ще се поклоним. И именно поради това нещо братята му го намразиха. Тогава, когато баща му, се връщаме пак в същия стих, го изпрати да провери братята си, се случи нещо различно. Докато той идваше, те се уговориха против него да го убият. Да, обаче Юда се обръща към тях и казва: защо да го убием, нека го продадем. Той е наш брат по път. И именно те първо го хвърлят в яма, след това го продават и Йосиф стига до едно място, там при фараона, дори и в затвор. И какво искам да кажа с това нещо? Скъпи приятели, Йосиф беше човек, който имаше за себе си мисия, имаше за себе си позиция. Но неговите братя не повярваха в това, което той им сподели и го намразиха поради сънят му. Поради това, че той обясни онова, за което беше видял в сънят си. Баща му не го прие поради това, че той отговори и каза втори сън, в който той е сънувал, че му се покланят. Нима Яков беше забравил, че той е взел първородството на брат си Исав? Нима не мислеше, че това може да се повтори същата история при синовете му? Но ако се върнем назад и разберем, че той беше хвърлен в ямата, се случи нещо там. Мислейки си Йосиф: добре де, нали са ми братя? Нали сме от една майка? Нали сме от един баща? Защо постъпват така с мен? Стигайки до затвора, идва времето, в което той разтълкува сънят на фараона и се случва така, че той става управител на Египет. Приятели, много хора може да ни предават, много хора може да се отрекат дори от нас, дори да не ни желаят, но искам да ви кажа, че тогава, когато ние стоим твърдо в Господа, тогава, когато ние отвръщаме на всичката онази злоба с любов, Бог ще ни го зачете. Защото когато дойде времето, в което Йосиф се беше
т.е. беше се въздигнал като управител, стигна времето, в което сънят му да се изпълни. Братята му са дошли и са му се поклонили. Т.е. тогава той имаше пълното право в човешките очи да си върне онова, което му сториха. Тогава той можеше да направи онова, което те му направиха. Но не, той постъпи с любов към тях. Така че, скъпи в Христа Исуса, днес светът ни сервира страх, смърт, предателство и какво ли не, но Бог идва в живота ни и ни казва, че Той ни сервира живот в изобилие. А в този живот трябва да го споделяме с братята си и с сестрите си. Трябва да го споделяме с ближния, защото Библията казва следното, че онзи, който твърди, че обича Бог, а всъщност мрази ближния си, е лъжец. Днес, ако ти не обичаш брата си, ако ти не проявяваш любов към сестрата си, питам те, истински християни ли сме? Питам истински хора, последователи на Бога, но слава да бъде на Бога за това, че ние познахме Христа Исуса. Слава да бъде на Бога, че ние сме царско свещенство, че ние сме свят народ и от опит знаеме, що е Божията воля за нас и ние твърдим, че обичаме хората покрай нас. Ние твърдим, че обичаме ближния си. Защо? Защото сме извикани от Бог всеки един по-отделно, но в духа всеки един сме брат и сестра. И ако днес живее в теб и в мен Божия дух, то ние сме едно. То ние сме едно в Христа Исуса и там, където е Божия дух, казва, че има свобода. Има свобода от омразата. Има свобода от пленителността на този свят. Има свобода за онези, които твърдят, че Божия дух е в тях и е в тях. Затова свободен ли си от предателствата? Свободен ли си от това, което сервира света? Свободен ли си от този, който идва и ти казва, хей, мрази брата си, мрази сестрата си? Свободен ли си да изкрещиш, както Христос изкрещя свобода за теб? Свободен ли си да изкрещиш и да кажеш, аз обичам, защото съм царско свещенство. Аз обичам, защото съм подобие на Бога. В характера на Бог влиза да обича. В характера на Христос влиза да люби. В характера на Христос влиза това да протяга ръка и да помага. И за това нещо има аргумент и доказателство, че когато Петър започна да ходи по водата, когато Петър тръгна към него и се усъмни и започна да потъва, тогава Христос се прояви и подаде ръка към него, вдигна го. Докато Петър потъваше, сигурно си мислеше, край, загивам, умирам, край, с мен е свършено. Но Божията ръка, когато се подаде към него и го вдигна в преобраз на всичко, когато потъваш в този свят, в предателства, в смърт, в страхове, Божията ръка идва, за да те придвигне, за да ти каже, че ти ще живееш и ще разказваш за Божите дела. Идва, за да те придвигне, за да ти каже, че ти ще живееш и ще разказваш за Неговите чудеса. Приятели, време е да покажем на този свят, че църковните институции, които са повярвали в Христа Исуса, са верни братя и сестри в Бога. Нуждаем се от единство. Защо? Защото единството прави силата. Защото съединението прави силата да победим врага, да победим онзи, който застава срещу нас, който застава срещу семействата ни, срещу братята ни, срещу сестрите си. Ей, приятели, и Христос е един и Той е единственият, който може да се прояви в нас тогава, когато ние му позволим. Какво направиха Петър и Йоан? В 9-тия час на молитва, отивайки към храма, срещнаха един човек, който Библията казва, че той беше по рождение куц. По рождение той не можеше да ходи. И тогава Петър отида при него и човекът, който беше там, просейки милостиня, очакваше Петър и Йоан да му оставят нещо. Но тогава те стигнаха до него и му казаха: злато и сребро ние нямаме, но това, което имаме, това ти даваме. В името на Исус Христос да ни ходи и забележете, Петър му протегна ръка, подаде му ръка, за да стане. Какво искам да кажа с това нещо? Петър символизира онова, което Христос направи за него. Когато Бог протегна ръка към Петър, за да го издигне потъващо от водите, той се сети, че това е характерът на Бог и в единството подаде ръка към този куц човек и му помогна да стане. В преобраз на всичко това, когато виждате, че братята и сестрите ви падат, когато виждате, че братята и сестрите ви тънат в този свят и не може да вървят, трудно им е да вървят по Божия път, ние сме хората, които да им подадеме ръка. Ние сме хората, които трябва да се ценим. Ние сме хората, които трябва да живеем във връзка, в мира Господен, за да може да покажем на света, че ние сме Господни последователи. И накрая, като заключение, искам да дам един пример.
имаше един учител. Този учител имаше 3 ученика. И от тези 3 каза, че ще избере един, който да дойде и да го замести. Но обаче за целта те трябваше да се състезават. И когато трябваше да се състезават, те стоеха на старта и трябваше да стартират. И той стоеше на другия край, виждайки ги как стартират. Когато даде сигнал от финала към старта да се стартира, се случи нещо. Докато стартират, един от учениците падна. Тичайки, двамата си мислеха, сега единия падна. Ние двамата се състезаваме, ще бъде добре да го надпреваря, за да мога да стигна първо и до учителя и да стана заместник учител аз. Но обаче тъкмо, когато да стигнат до финала, когато вече да прекосят онази лента, в която да бъде финалът и тяхната победа да се изрази, те се спряха и двамата на едно място и си казаха, това е нашия брат, който е паднал. Да се върнем, да го вдигнем. Тръгнали сме заедно, заедно ще финализираме, заедно ще бъдем на финала. Той е паднал, те се върнаха, вдигнаха го и заедно финалираха. И знаете ли, учителя се обърна и каза, това беше урокът. Трябва да бъдете единни. Когато слабия падне, силният да го вдигне. Когато немощният падне, по-мощният да го вдигне. Когато брат ви потъва в този свят, ние и вие сме хората, които да го привдигаме. Затова, приятели, този пример с този учител е следния. Когато някой е паднал, не бързайте да го оставите назад. Да не би да се изправи и да разбере, че имаше хора, с които е бил в предателство. Но нека бъдем хора, които, когато се върнем и го вдигнем, да покажем Божията любов, да покажем Божията сила в него, да покажем, че Бог наистина съществува. Защото когато светът види това нещо, когато невярващите видят това нещо, те ще кажат, те са истински християни. Те са истински последователи на Христа Исуса. Защо? Защото докато техният брат падаше, те се върнаха да го вдигнат. Докато тяхната сестра падаше, те се върнаха да я вдигнат. Затова, приятели, всички трябва да живеем в единство, да не се предаваме, но да бъдем силни и смели, както казва Библията, т.е. както казва Бог към Исус, бъди силен и смел, да не се страхуваш. Когато виждате, че някой от вас пада, силни и смели бъдете, включително това слово се включва и към мен. Да бъдем силни и смели, да се върнем, да го превдигнем, за да може да се проявим като онези истински брати и сестри в Господа Исуса Христа. Бог да ви благослови. Амин, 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 амин.